Интелигентният град е този, който е в състояние успешно да разрешава множеството публични проблеми чрез решения, базирани на най-новите технологии и чрез партньорство между гражданите, академичните организации, бизнеса, общините и държавната администрация, т.е. между всички заинтересовани. Когато говорим за такъв град, ми обикновено изваждаме 6 негови смарт измерения, а именно икономика, мобилност, околна среда, начин на живот, хора и градско управление. И във времето на отворените идеи, иновациите, данните, софтуера, стандартите, услугите и съдържанието във всички тези измерения на града, т.е. изявата на икономиката на споделянето. Тази икономика вече е в основата на бизнес моделите, заложени в съвременните градове, а знанието постепенно се превръща в най-ценен капитал и фактор за растеж на всеки модерен град. Това е причината, поради която нашия Cluster Sofia град на знанието е активен и участва във всички по-важни форуми и европейски инициативи, които се провеждат в България и при възможност в Европа. Даваме си сметка, че именно сегашното бизнес поколение ще решава как в бъдеще да се развиват градовете. И точно сега е времето то да предложи на градската администрация и правителствата, подходящите за тази цяла бизнес модели. На 27 и 28 юни нашия Cluster Sofia град на знанието взе участие в Генералната асамблея на Европейското партньорство за иновации в областта на интелигентните градове и общности. EIP-SCC е един от 5 важни инструмента за създаване на общ европейски Smart City пазар, фокусиран върху енергията, мобилността, интегрираните инфраструктури и ангажиран с всички сектори и във всякакъв мащаб с цел да се създаде и гарантира растящ, отворен и приобщаващ пазар. Целта на тази инициатива е да се привлекат в цяла Европа представители на основните пазарни играчи, които да работят заедно и да предлагат интегрирани решения, водещи до нарастването на този пазар. Изводите от тази асамблея и обсъдените мерки са добре дошли за такива градове като София, които нямат собствен потенциал за разработка и прилагане на стратегии за постигане на значително оживление на пазара на интелигентните градове. За съжаление, ние определяме пазара в град София като дремеш, т.е. все още в зародиш, преди да се превърне в нововъзникващ с ясно определени компоненти, тенденции и пазарни играчи. Един от основните изходи от цитирания форум е, че възможностите се появяват винаги тогава, когато се създава подходяща среда, която да увеличава пазарното търсене и да ускорява процеси и действията, които са добри примери както за обществото, така и за инвеститорите. В резултат на този важен форум ние можем да твърдим без колебание, че се очертават 5 ключови области за активизиране на инвестициите в проекти за интелигентни градове. Първо, настояване, разработването и използването на нови бизнес модели. Ние смятаме, че градовете, които основно разчитат на достъп до структурните фондове на Европейския съюз, трябва да използват нови бизнес модели за привличане и стимулиране на частните инвестиции чрез така нареченото хибридно финансиране. Второ, промяна в нагласите на инвеститорите и начина на работа с тях. Такава промяна е възможна чрез по-рано включване на инвестиционната общност в подготовката, структурирането на сделките, осигуряването на трансфер на знания, изграждане на иновативни търговски способности и на иновативни бизнес процеси в градовете. Това изисква системен пазарен подход, което е сериозно предизвикателство за управлението на един град. Трето, намаляване на голямото разнообразие в подходите и прилагането на стандарти и добри практики. Наличието на стандарти е добре за инвеститорите, тъй като от тях ще нарасне доверието при вземане на инвестиционни решения. Самите те биха могли да играят важна роля за подготовката и приемането на общи и на оперативно съвместими решения за интелигентните градове. Чрез тях ще се постигне икономия от мащаба и в крайна сметка разширяване на инвестиционния пазар. Четвърто, осигуряване на приобщаващ пазар. От хилядите световни градове относително малко са тези, на които прилагаме термина умен град и за съжаление София не е в тази група. Необходимо е да се създаде приобщаващ
европейски пазар, в който индустрията, инвеститорите, изследователските и научните организации да могат да ползват безвъзмездните средства на Европейския съюз. Постигането на мащаб ще става със все по-активно привличане на градовете в общи проекти. Така по-малките и по-малко развитите ще имат възможността да изучават и да прилагат добрите практики в създаването на интелигентни градове и дори да допринасят в тестването или в сътрудничеството в прилагането на иновации. Знам, че София участва в такива проекти, за което ще говорим и днес на долата. И пето, спечелване и ангажиране на градските общности. Градове като София трябва много добре да знаят обществените нагласи, да ги разбират и да ги използват за осигуряване на активно ангажиране на бизнеса и обществото. Това са действия и инициативи, които може да не се виждат пряко от инвестиционната общност, но които са жизненно важни за развитието на един интелигентен град. Необходим е инструментариум за подпомагане на градовете в това начинание и надяваме се един такъв инструмент е Cluster Sofia град на знанието. Това е обединение между бизнеса, науката, образованието, надяваме се и местната власт. С това откривам днешния форум. Искам да ви приветствам с добре дошли от името на госпожа Йоранка Фандъкова, кмет на София. И да се извиня от нея, че тя не може да открие този форум, но да потвърда нейния твърд ангажимент, че ще се включи активно в следобедната сесия, когато ще представи проектите и възможностите на град София, които са свързани с реализирането на и превръщането на София в Smart City, в интелигентен град. Така че ще може и с нея да обсъдите и тези проблеми. Пожелавам ви успешна работа, повече интересни идеи, интересни предложения и най-вече в работата по прилагане на указанията за интегрирано планиране на интелигентните градове. Успех на форума. И сега за приветствие и за откриване искам да дам думата на господин Екхолт, който е член на Европейския парламент. Thank you very much and also good morning on my behalf. My name is Bas Eickhout from the European Parliament. And I was invited to also welcome you here for this day of conference that you're having. And for me, it's also great to be here. It's always great to be in Sofia, to be very honest, but really also on this topic of smart cities and sustainable solutions, knowledge cities. I think it's very important we do know that more and more people do live in cities. They are having their concerns, and of course the livelihood of cities is going to be one of the biggest challenges that we are having in the world, and certainly also in the European Union. And for that we do need solutions. We do need solutions for living in a sustainable way. And I think it's very important to know that we can, if you look into the future, we can live in cities with zero emissions. With means, zero emissions means also clean air, clean water, and at the same time also delivering the solutions to fight climate change. This means energy efficiency is going to be one of the challenges also in the cities where people are, of course, using energy on a day-by-day basis. How are we going to create housing that are wasting less energy and in the end even providing energy and becoming part of the grid together, of course, with transport? And that kind of solutions where we also have to think of the infrastructure, all the buildings, but certainly also the spatial planning, urban planning, that is a very important challenge for all the cities and certainly also here in Sofia. What I understand is that quite some people are late because of traffic jams, which is of course part of our lives unfortunately, but should not be like that. And this really is one of the challenges of cities if you're talking about livelihood, is how to create an atmosphere where people can live, can appreciate, and at the same time also can move around without getting stuck, very simply put. And that is going to be one of the challenges for all of us. We know that solutions are there, but quite often it's very difficult to insert that in cities that were built for centuries ago, which of course is also near the case.
And in that sense, therefore, we need very smart solutions and we need cities with ambition. I, as a green politician, am very much involved in climate policies, in air quality policies, and I do know that if you look into the political arena, then it's the cities that are at the forefront of the fight. You see it a bit the same in the United States, where you do know that we have maybe a national government that is, for the moment, less into environmental policies. But if you look at the cities, there is a huge momentum, there's a huge energy that wants to tackle these issues for their citizens. And I think that is going to be one of the key challenges also for European cities to be part of that coalition worldwide. And for that, I'm really am looking forward to this conference to hear about the ideas that are floating around and also certainly to make sure that we are progressing on the issue of living in livable and sustainable cities. I wish you all well. I'm glad to be here and glad to welcome you, and I wish you a very fruitful and constructive dialogue, and I hope that the solutions you bring about will keep the cities at the forefront to fight for our sustainable future. Thank you very much and good luck and have fun.